Така, Те чуш, нема ли му гробища? Аз дори не го видях къде е. Малко по-наляво в лавата е. Умря, Да, аз. бе? Къде? Умря, да, аз. 8-8? Да, С парата? да. Къде, Това бе? премено е. Лъжи ли ме? Не. Или умря нещо? Трябва много Няма как да умря, ти не му ли чу реакцията? Аз умрех и това. Трябва наистина умря. Аре, пратете. Чакайте ме добре да се снимам. Няма снимка просто. Просто влезте. Дига. Ще малко. То това аз ги дропна. Идвам. Мале, мачо, ти слушаш, чайте ми не моли. О, май гад, хидрози. О, Чакайте ей, ме! пак. Готови ли сте? Давай. Чакай. А, по-добре, грабки беше. Готов съм. Погужда това. Интересно ме. Готови ли сте? Да. Чакай, още не, чакай. Тя Не ми малко. скрие. Давай. И последното, което... Пастите работи, брат. Взема нещо, а? Аз пускам мати ми на това и то вече то пани няма е тама. Да, той е Криско направо, че аз даже не го видях. Лутбот. Човек, Две хп оцелях. Чакай, да му... Мачо? Стоп. Мачо, айде. Оцелях на 2 хп са, чакайте. Мачо, Джейк съксайдва с айтемите, бе. Да, ги... Какво съм сега дължи, мачо? Найт с 8 експота, аз са и Найл. Не, ти си аз също най-лъв, ти си ги аз също. Устой се аз също. Преди малко сървайвнах на 2 хп. Не, де се сега да става аз също. Стап, нищо не се. Стана беден, да, не взех нищо. Еми, ако бе взел пиксито, нямаше да изле, нали? Нямаш какво го правя. Виж, дай го на хората в нужда. Илян. На мене. Жужу. Уме, ще вади. Много си ми днеска. Стана някога му да си случи така. И Рани, аз кой имам ядската нужда от пикси. То Сирчери Ерио нещо такова пише, че е бил, че акаунта му го банали без причина. Няма как. Не е причина. На Текмек беше временно бан. Някакъв умрял на... с 40 фейм. Тук съм пуска музичка. Крис, дай пикси на мене и на Еляне. Да, бе, ще ви дам аз пикси. Аре, брат, не Ами сме си в нужда. сет за Уизър, бе, вие луди ли сте? Ние сме в нужда, е. И аз съм в нужда, трябва ми сет за Уизър. Хубаре, аз ще дам моя сет, ти ми дай пиксито. Дани, ще дам пикси. Защо става? Да. Да, става че е мой. Стъпа, стат. Чакай, Мачо, в кой раунд? Чай са. Мачо! Илян, пуска. Къде съм бил? Мачо, ние космика. Самоубийци с космики, ще Не, Къде са годовете? Мачо, плиз. Къде съм влез, бе? Пис космика. Убира с Точно съм убиса с космика. Така. Чакай. Да, ма гатенка, ти трябва да отгаднеш, чули? Мачо, чакай, я дай трей да видя какво имаш.